Здравейте, приятели! Как сте? Надявам се да сте добре. Сега ще направя седмичен ни таро разклад от 22 до 28 януари, включително какво ни предстои, какво ни очаква в личен и в професионален план. Вие се отпуснете за тази цел максимално. Тук автоматично си паднаха 4 карти даже. Аз така не обичам, защото това си го приемам като знак от Вселената, разбира се. Отпуснете се, за да може енергията да си тече по правилния начин. И да видим какво ви очаква в седмицата от 22 до 28 януари в личен и професионален план. Имайте предвид, че това е общо таро четене, не е лично. Така че няма как да резонира на всеки един от вас. Ако искате лично такова, ми пишете в телефона на Viber, който съм оставила за връзка с мен. Така, тук през този период по луната вие ще се чувствате много объркани, неразбрани. Може да имате някакви по-големи страхове, в които да изпадате, или те да ви потискат по някакъв начин. Може да имате някакви неизказани неща с някой, да не сте си изяснили някаква ситуация, която дълбоко вътрешно много ви затормозява. Страховете и блокажите, в които ще бъдат може би по-големи през този период. Като че ли няма да ви се общува много с хората, си искате да се изолирате, да си останете сами, няма да допускате никой и нищо да ви се бърка, да ви навлиза в личното пространство. Ще си работите, естествено, както винаги. До сега успешно ще ви върви всичко в професионален план, поне по това, което аз виждам. Това е десятка на пентакли, една от най-хубавите карти в таро. Тук просто ще имате много голяма стабилност, ще си бъдете със семейството си, комфорт, уют, спокойствие от тази гледна точка, поне наистина от финансова нищо няма да ви липсва, ще си имате всичко. Няма да правите кой знае какви промени в работата си. Тук може да имате някакви конфликти заедно с някакви други хора или хора, които ви провокират. Вие да бъдете някакси воинствено настроени, агресивни. Просто ще има някакви скандали, за нещо няма да се разбирате. Сега дали в личните ви отношения, може и в професионалните също. Просто тук ще има нещо, което изключително много ще ви изнервя, напряга, няма да ви дава нужния покой някъде. Тук ще има много тайни, с които може да се сблъскате, или нещо, което на вас няма да ви хареса. За някой може да бъдете висша жрица, т.е. тайната жена в живота на някого. Той ще ви вижда като доста мистериозна, загадъчна, с изключително добра интуиция. Жена, която също се интересува от езотериката. Тук вие сте и много потайна. Това допълнително още повече ще предизвика допълнително любопитството му и ще иска да ви опознава все повече и повече. Тук по звездата може да си сбъднете някаква съкровена мечта, която от доста дълго време сте мечтали за нея, правили сте си някакви планове, ще има действия към вас, със сигурност, някакви много бързи. Или вие ще предприемете някакви действия, колкото и да се колебаете, за да го имате това ново начало, което най-вероятно ще го имате по колело на съдбата и по магиосника, дори да бъде тук с цел някаква манипулация. Просто колелото ще се завърти на 180 градуса във вашия живот, някакви кардинални промени ви очакват със сигурност. Тук по Justice може да се разделяте с някого в личните си взаимоотношения, или да имате някакви документи, които допълнително да усложняват нещата между вас, нещо за раздяла, развод, с някой крал на мечовете. Тук някой от въздушните зодии ни излиза, някой човек, с когото не се чувствате добре, той е по-воинствено настроен към вас.
нанася ви тези удари под кръста. Явно просто заради това тук ще бъдете повече изолирани, няма да ви е до много хора, искате да си останете сами със себе си. Въобще тук той може да бъде много властен, контролиращ над вас някой мъж. Със сигурност тук може по света да пътувате или някакъв нов цикъл да започне във вашия живот, стар да приключи, също не е изключено. Ще имате новото стабилно начало. Това сигурно ми говори повече за професионалния ви живот, така да се каже. По четворка на чашите, нещо като че ли от Вселената ще ви се дават ясни знаци за това, което вие трябва да направите, но вие ще си затваряте очите за това нещо, ще ги игнорирате, няма да му давате много голямо поле за изява като че ли. Тук вие ще си мечтаете за това щастие и изобилие в любовта, което ще искате да го имате или по-скоро сте се ориентирали към тази сфера, към тази част на живота си. Като че ли повече личните ви взаимоотношения ще ви интересуват на този етап. Ще искате да имате някаква връзка с много близък за ваш човек, именно с родната ви душа, която вече сте открили или ще срещнете през този период. Не е изключено също. Ще се чувствате много добре с този човек. Той ще ви дава всичко, от което имате нужда. Изключително голяма любов. Също така виждам, тук просто 10 чашки са пълни. Може да излизате, да се забавлявате. Ще се чувствате много добре в компанията един на друг и връзката между вас ще бъде много силна. Въобще тук наистина може даже и заедно да пътувате, защото има някакви действия пак по колесницата. Вие въпреки проблемите, които ще имате до някаква степен с този мъж, който ни излиза, вие ще бъдете по-позитивно настроени, ще имате един приключенски нюх, ще ви се пътува може би повече, ще искате да си излизате, ще гледате напред в бъдещето с една положителна нагласа. Може някой от миналото да се върне, за да си изкаже своите чувства към вас, да се извини за нещо, да ви подари нещо, да ви напише нещо мило. Тук, защото може или да бъдете забъркана в тройна конфигурация, или да сте си вече и тя да си продължи, или пък тези тайни, които ни излезнаха по-рано, може да става въпрос за това, че човека иска да каже нещо за свързано с тази тройна конфигурация, която пречи в момента. Имаме някой крал на жезлите, който изключително много ви желае. Тук той е много страстно настроен, някой от огнените зодии или асцендент в Луна и така нататък. Не е задължително, разбира се. На всеки ще му резонира по различен начин. Тук този човек е много активен, много ден, не се спира пред никой и пред нищо. Със сигурност иска да има движение към вас, защото вие сте и любимата му жена. Тук любовта му е много голяма също така. Даже мога да си мисля, че чувствата са ви взаимни. По двойка на чашите. Тук вие даже си излизате в една енергия. Кралица на жезли, крал на жезли. Изключително голямо привличане има между вас. Много се желаете. Тук и двамата сте много привлекателни, много красиви, независими, хора, които си знаят цената и където и да отидат, винаги са в център на вниманието, особено знаят как да задържат погледа върху себе си, особено от противоположния пол. Тук може да се случи нещо, което ще ви шокира по кулата. Нещо като гръм от ясно небе, за което може да не сте очаквали, нещо да чуете, да видите, най-вероятно. Също не е изключено. Тук също има някой от въздушните зодии, който иска бясно да препуска към вас, защото много ви ревнува, следи ви, разпитва познати, сигурно за вас, какво се случва във вашия живот и иска да дойде да си поговорите за нещо много важно, защото просто той или знае за вас, че вие страдате за него, или той страда за вас, или взаимно си страдате. Просто
си липсвате, ако особено нямате някаква комуникация тук по света истина далеч с този човек. Също може за някой от вас така да резонира. Просто тук край на отношенията, бедност в комуникацията, чувствате се наранени, страдате. Тук тази връзка, тези отношения всъщност може да прераснат в не толкова добро положение, в което искате те да бъдат, защото вие може тук да се затворите отново, да се изолирате, да си останете сами. Това е учелника, много мъдър човек, между другото, но трябва да вземете някакво много мъдро решение и да проведете някакъв много важен разговор. Тук може и нещо за деца да става на въпрос, защото любовта ви е много голяма, много страдате за нещо или ще страдате през тази седмица. Ще си мислите за любовта, със сигурност доста. Тук сърцето ще ви е изпълнено с любов, но и с болка. За съжаление, обаче тук ще сте си презадоволени от всякъде, от финансова гледна точка, нищо няма да ви липсва. Ще се чувствате стабилната жена там, където сте. Ако сте си в отношения, то вие ще си останете в такива. Той човек, който ще се появи, може и да ви накара да направите някакъв избор в любовта, най-вероятно между него и постоянния ви стабилен партньор. И може да ви предложи нова работа или да работите заедно, или пък преди да сте работили заедно, нещо такова. Ако не става въпрос за него, то означава, че вие просто много ще си работите, защото явно сте някакви работохолици тук с толкова много пентакли, които ни излизат съответно. Да знаете, че някой може да се тръгне от вас или вие да изтръгнете от него, защото просто няма да се чувствате добре с тези страхове, ограничения, мисли. И за вас ви чака нова любов. Тук по рицар на чашите някой може да дойде да засвидетелства любовта си, да има един празник. Тук вече някой от водните зодии може да има един празник между вас, да си изкарвате добре, да излизате, да се забавлявате, да ви е спокойно един с друг, да се наслаждавате на компанията си. Това е много важно и този човек също така може да бъде много романтичен, да прави мили, нежни жестове, подаръци, знае как да предразполага жените така, че те да се чувстват най-добре в неговата компания. И тук определено е много емоционален, радим човек, който може и да не си го показва, но дълбоко в душата си е именно такъв. Ако имате някаква нужда от почивка, то е време сега да си я вземете по четворка на мечовете, защото може наистина в даден момент нещо да ви натежи, свързан с вашите отношения в любовта. И просто вие ще трябва да се изолирате, да имате нужда просто да си помислите за някаква ситуация, която явно ще е по-сложна. И просто трябва да си починете, да направите кратка пауза, за да може наистина, както ни излезна по учелника, да вземете най-доброто решение за вас и за това какво за вас ще е най-добре, защото все пак ние трябва да се поставяме на първо място себе си. Не го забравяйте, това нещо е много важно, за да може оттам и другите хора да са си добре покрай вас. Така че, общо взето, една такава леко смесена енергия ни излезна, то хубави, то лоши неща, но то е нормално. Няма как постоянно да са само хубави неща или само лоши. Колелото се върти. Един път сме долу, друг път сме горе. Това би трябвало да ни е на всички пределно ясно. Така че, общото това видях по тези карти. Надявам се да съм ви била максимално полезна, интересна и да съм ви помогнала с каквото мога. Ще се радвам да се абонирате за канала ми, да харесвате, да коментирате. Това ме прави изключително щастлива. Много ви благодаря за доверието и ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!